Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в поредния епизод на Празни приказки. Приключиха изборите. Аз лично съм изключително доволна от факта, че за партията, която казах, че ще гласувам, а това е партия Величие, успя и влезна в парламента. Сега слушам различни приятели, познати, хора, с които си говорим, споделяме си кой за кого е гласувал. Слушам естествено политолози, социолози, в YouTube хора, които говорят, и най-вече след година и половина пуснах и телевизиите с трите буквички, които също ми бяха изключително интересно какво ще кажа за новата партия. Какво ще свърши тя? Или какво няма да свърши, ще видим. Да видим кои са партиите, които ще се коалират. Нека да създават кабинет, нека да започнат да работят, нека да дадеме шанс. Най-смешното и най-трагичното нещо е, че на предните и по-предните избори българският народ даде шанс на Има такъв народ. И какво? Така или иначе ние сме в лайната. Колко още повече, имаме още някакво време, тотално, нали, да потънем. Видяхме ги. Вече сме наясно. Доста години, може би от появата на Царя и на ГЕРБ, това са години, в които съм приключила да гласувам, защото осъзнах, че всичко е лъжа и измама. Сега обаче на този етап видях, че бях решила, че ще гласувам, защото осъзнах, както казах в предните видеа, че 30% от хората, които имат право на глас, и те гласуват, и за днешните управляващи, които са се впили, те са се бетонирали в политическата система, е изключително изгодно хората да не гласуват. 70% от хората, които имат право на глас, те не гласуват. Аз бях решила, че ще излеза да гласувам и се надявах наистина да излезнат тези 70%, да гласуват за която и да е партия, но не и за тези, които ни управляват до сега. Защо? Защото щеше да стане изключителен хаос. Масовото излизане на българските граждани да гласуват щеше да им попречи. Те нямаше да имат технологичното време да си направят техните схеми. Всичко това е в интерес на тези, които ни управляват, да няма хора, които да гласуват. Процента да си е 30. И точка. И предния път беше. Сега седат и ни обясняват как избирателната активност е била много ниска. Тя и на предните беше ниска, и на по-предните беше ниска. Тя непрекъснато си е ниска. Доволна съм като цяло. И сега ще се повеселим. Изключително много се забавлявам. Както ви казах, от може би година и половина не гледам нито една от телевизиите с трите буквички. От време на време, ако се е случило нещо изключително драматично, тогава гледам. Предимно и основно гледам в YouTube или чужди канали. Защото нашите телевизии, това са едни хора, които са пълни манипулатори, които всеки божи ден, освен лъжи, измами, освен да ни поднасят за корупция, лайна, убийства и какво ли не, това са даже депресиращи телевизии за мене. Няма нищо истинско в тях, няма нищо, което... Това са телевизии, които никога не показват нито едната, нито другата гледна точка. Те показват само една и тази, която им в интерес. И това е факта и с партия Величие. Наистина от доста дълго време следи и слушам полковника, особено докато им беше кампанията. Ги следях непрекъснато в интернет и ровех непрекъснато, за да получа допълнителна информация. Аджаба, кой е полковник Марков, кой е Ивелин, парка, не съм виждала и така нататък.
И очаквах наистина, в крайна сметка, появявайки се някаква такава малка партия, правейки страхотна предизборна кампания, рекламирайки си партията, очаквах, че все пак по някакъв начин в телевизиите ще излезе нещо. Не, уви, не излезна. Те не бяха в нито една телевизия. Единствената телевизия, която бяха поканени, това е БНТ, и то може би някакви имаше 10 на минути, в които полковника говореше. Естествено, нали, имаше и други партии. Трагична работа, но в крайна сметка това са едни хора, които си направиха кампанията лице в лице, седнаха да говорят с хората, направиха си в YouTube страхотна кампания и за това получиха резултат. Аз предполагах, че ще им бъде по-голям процента, но и толкова е достатъчно. Ясно е, може малко да са пооткраднати, може и да не са. Няма да влизаме в подробности дали има оплатени гласове, купени, не купени. Резултата в момента е такъв. Една нова малка политическа партия, която беше до вчера неизвестна за нашите политици, за нашите социолози, за нашите политолози, за телевизиите, ги изненада. Знаете ли как ги изненада? Това е като падне снега и изненадва фирмите за почистване. Всяка зима пада снега и видиш ли той не изненада. Същото нещо и с партия Величие. Тя ги изненада. Те не знаеха до вчера и така. Това обаче е нещо хубаво. Да видим. Сега от тук насетне е изключително интересно, че всъщност не от тук насетне, те вече започнаха масово да ги оплюват, масово да ги хапят, масово да им задават въпроси, всичко друго, но не и с това, което ще правят. Опитват се да ги смачкат. Според мен както казах, нали, сега горе-долу малко така от време така следа телевизиите, защото ми е интересно. Гледах в Нова телевизия в сутрешния блок как се опитаха да ги смачкат, да ги завъртят. Тоест, да ви кажа до някъде, Ивелин Михайлов го гледаха и през цялото време си мислеха, на интервю в Нова телевизия ли е, или е на извикан на разпит в 6-то. Полковника обаче в един момент така доста финно и елегантно им обясни, за какво сме поканени тук, за да си говорим за политика или просто. Опитаха се, все още са нови и млади, но като нова политическа партия за мен доста добре се представиха. Гледах полковника по същия начин и в други телевизии, как се опитват. Най-смешното и най-готиното е, че има хора, които ги определят като русофили, има хора, които ги определят като евроатлантици, има хора, които ги определят като еди какви си. Хората непрекъснато обясняват. Първо основно ги интересува държавата и първо основно ги интересува това държавата да започне да работи. Много е готино в момента, в който споменаха, че държавата е фалирала или е пред фалит. Как журналистите, как така, абсурд, ние еди какво си. Е видимо, че тези хора живеят на друга планета, но не и в България. Очевидно е, че тези хора са изключително добри артисти, изключително е, че тези хора са на живот и смърт. Е важно да си държат техните работни места. В противен случай ще заминат като доста от добрите журналисти, които са в YouTube. И ги знаем доста добри, които задаваха неудобни въпроси и изчезнаха. Интересно ми е, готино ми е, от тук не сетне, ще гледам как ще ги плюват, ще ги обиждат, ще им изкарват кирливи ризи, ще се опитат да ги направят като терористи,
мафия и така нататък и така нататък. Истината да ви кажа, въобще не ме интересува. Надявам се повечето от хората, които са гласували за тях или въобще за по-голямата част от обществото, да не се повлияят от приказките, които ще бъдат изприказвани. За мен е изключително важно какво ще успеят да направят. Напълно съм наясно, че 13 души, влизайки в политиката, в парламента, не могат да постигнат огромни неща. Но за нас е изключително важно да видим дали ще успеят, колкото и да са малко, целите, които те са си поставили, които така завуалирано малко конспиративно говорят, да видим какво ще направят. Имам огромно уважение и респект към тях. Това, което те казват, че имат готово като плани, като цел, но не искат да го споделят, тъй като споделяйки точно какво ще направят, врага или, хайде нека да кажем, тези, които крадците, които ни управляват 35 години, ще бъдат наясно за техните ходове и естествено ще могат да ги отрежат в рано. Битката и войната, както се казва, е по този начин. Когато твоя опонент не знае какво ти мислиш и какво ти ще направиш, тогава той е слаб. Това е, което наистина много ми хареса в полковника. Надявам се наистина да бъде изключително честен в това, което казва, но това ще го видиме. Така или иначе имаме изключителна политическа криза. Дори политическа партия Величие се окажат поредните лъжци и мошенници, т.е. като ИТН, или примерно да обещаят нещо, пък след което да се променят, както е, нали, примерно Възраждане. Вече много бързо ще го видиме и естествено много бързо те ще си заминат от публичното пространство, тъй като не са толкова голяма партия, само 13 души влизат. Но в същото време, ако видиме, че те наистина са честни и коректни и наистина спазват строго политиката и строго целите, за които са си поставили, това ще го видим също много бързо. Аз съм съгласна, сега някои ще кажат, то не може да стане от днес за утре. Аз съм съгласна, слушах тук наскоро един политолог, социолог, хора, нали, с образование, хора, които целият си живот са го посветили. И съм съгласна с това, което казаха, че в крайна сметка сега е момента, нали, да се положат основите за напред. Няма как да го кажа на по-прост език, 35 години крадене, унищожение, съсипване, ограбване, бетониране на едни крадци, на едни мошенници и краденето и ограбването на тази държава, докарването и до нулата. Абсолютно няма една област, една система, няма едно нещо в нашата държава, което да кажем, то работи. Не на 100%, но работи. Така че аз вярвам, че няма как да се случи от днеска за утре, нали? Влизат някакви нови лица в политиката и виждаш ли ти след 3 месеца имаме цветя и рози. И виждаш ли ти започва да се оправя. Не, напротив. Тепърва започва битката, тепърва започва войната и аз се надявам, че ще се променят нещата. Ако не се променят, естествено, на есен с песен ще отидем на нови избори и отново ще гласуваме. Тогава надявам се да има повече хора, които да излезат да гласуват и ще гласуват естествено за всяка друга, но не и за тези. Нали? Но нека да видим.
съветвам всички, които са гласували, могат да погледнат малко телевизия, да се позабавляват, нали? Надявам се да не бъдат облъчени, да повярват в лъжите и измамите. Единственото и щях да забравя най-важното нещо да кажа, за което най-много се забавлявах тези дни. Това е то не е прогноза всъщност, изказването на доста така известни социолози и естествено пак политолози, които коментираха статуса на хората, които са гласували за партия Величие. То е изключително смешно това, че те обясняват, че хората, които са гласували, това са хора, които някога са гласували за Възраждане, преди това са гласували за ПП. Да, може и да има такива хора, но ето аз мога да кажа и имам доста мои близки познати, които гласуваха за партия Величие, но те не са хора, които са гласували някога за Възраждане, не са хора, които са гласували за ППП. Това са хора, които не са гласували от много дълго време, поради погнуса и отврат от тези, които ни управляват до сега. Благодаря ви за това, че изгледахте поредните ми бръщолевеници. Благодаря ви за тези, които сте се абонирали, които следите канала ми. Тези, които не сте го направили, абонирайте се, сложете един палец нагоре. На вас абсолютно нищо няма да ви струва, а на мен ще ми помогнете да развия канала си.